издирват най-големия град изчия в градския транспорт на София. Нарушителят е навъртял стотици километри в столицата без да плати и стотинка. Живко Константинов тръгна по следите му. Запознайте се с Корки. Кучето пътешественик обиколило София напълно само, без да плати и стотинка. Като всеки пътник, Корки си чака на спирката. Просто си избира автобус, качва се и се вози до желаната дестинация. Животните са по-умни от хората и по-дисциплинирани. Корки е най-големия град изчия в градския транспорт в София, но за това абсолютно никой не му се сърди. Красавецът се е превърнал в истинска атракция. Хиляди споделят снимки от автобусите с него във Фейсбук. Стоим да се качва в градския транспорт и шофьора го гони. А то остава ли или? Не, в смисъл слиза си на следващата спирка и така. Възпитане? Да. Добре се справя, много добре. Направим впечатление, сам се качва. Щом се измори и не му се чака автобуса, своенравният сладур просто си хваща такси. Спращане и посрещане. Мога да слизиш вътре. Свободен си. Корки идва в София от Искъра едва на 10 дни, когато е малка космата топка. Вече е на 7 години. Обожава да слуша музика. Никога не яде храна от земята. Мрази котки. Къде котка? И да го дърпат за опашката. Пресича винаги на зелено. И, както разбрахме, хобито му са разходките из столицата. Не е бездомен. Напротив, има си стопани и уютен дом. Хваща 7-3 и отива на Монтевидео. Там има синовете ми, имат приятели, които му купуват бургери, пици. Оттам на директно на същия рейс се връща обратно. Просто ми казват, взехме го втори рейс на Красно село. При поредното пътешествие обаче се губи. Тоя път не се върна, защото много далече отиде на Студентски град и оттам на 280 е хванал и вече там се загубва. Не е можел да си хване точния рейс. Пак ще се приберем, но по-дълго време. На спирката го откриват две момичета. Свързват се с Бранко чрез Фейсбук и така Корки се връща отново у дома в Горна Баня. До следващата дестинация. Кой знае, утре може да се вози и във вашия автобус. За новините на Нова, Живко Константинов.